казвам се Пламен, никнеймът ми е Фламби и съм част от Footprints. Footprints е нашата група, това, което видяхте. И се занимаваме с b-boying, или както е по-известно име, брейкданс. 12-13 години занимавам с това нещо. Сега съм на 25. Това може да изразявам себе си най-добре по този начин. Едновременно е изкуство, защото твориш с тялото си, измислиш нови движения. Едновременно е спорт, защото трябва да се поддържа в форма. Естествено е танц. 4 пъти тренираме брейкинг в Dance Palace София. До център София, зала Спартак. По време на тренировка избягвам да пием много вода, защото гледам да сме максимално леки по време на тренировка. Но след тренировка се почваме на напакване, защото дехидратираме много. Аз съм Емин, занимавам се с танци от 6 години и миналата година започнах с хип-хоп да се занимавам, така че вече тренирам два стила. B-boying и хип-хоп. Аз съм тренирал лека атлетика, тенис и още някакви работи. Със сигурност лека повече натоварва, отколкото другите работи, които съм тренирал, може би не съм си дал много дор. Като цяло ние можем да тренираме по колкото искаме. Уморително тренировката зависи как ти ще направиш, защото може да се не направиш с цялата тренировка, може и да циклиш някакви работи. След тренировка пия доста вода, наистина доста. Казвам се Димитър Горанов, B-Boy Flink. Занимавам се от 6 години с брейкденс. Направо мога да кажа, че сме семейство, защото прекарваме половината си живот заедно в залата. Като участие доста професионално го приемаме, но и то си е хоби, така да се каже. Доста се забавляваме, но гледаме и всичко да е максимално добре направено. Репетираме доста. Нали, когато си е смях, когато си е тренировка и репетиция, си е тренировка и репетиция. Обичам да танцувам, защото не ми трябва да говоря, изразявам себе си чрез танци и това, което правя. Обичам да пея, обичам да танцувам, всичко свързано с хип-хопа. Не съм ограничен, нали, само в хип-хопа, смисъл понасям и други стилове музика, нали, покрай приятели и така нататък, но това си ми е в сърцето хип-хопа и това си ме радва най-много, това ме пълни душата просто и с това влагам сърцето си. Има вероятност да не мога да танцувам, нали, не дай си Боже, заради травма или каквото да било, но никога не бих се отказал от тази култура и от семейството си.